Добре дошли хора в моя канал Монипони. Днес една момче ми беше написал в коментарите, може да играеш плюс едно Speed Keyboard. И аз му казах, че ще играя. Затова, ето, играя. Днес трябва да стигнем 67 левел, виждате, аз съм 63 левел. И тогава приключвам видеото. Ще ме питате, защо толкова малко ще играеш? Защото имам задачи. Много съжалявам, че не съм качвал видеа през последната една седмица. Много съжалявам. Ще се пробвам да спра. Като цяло няма да се повторя това нещо, обещавам ви. Така, 67 левел и трябва да минем нещо, не знам. Ама 67 левел не е ли малко наистина? Не знам. Да, като цяло. Добре, това ниво ми е доста трудно, хора. Въпреки супер елементарно. Просто заради скоростта не мога някъде да отида. Тази игра доста ме изнервя. Така. Хора, виждате как се изнервям. Доста пъти падам. Както и сега. Просто трябва да го минава внимателно. Нищо кой знае какво. Хора, пак се извинявам за това, че не съм качвала толкова много време. Сега имам наистина работа, но по-добре да кача някакво видео, отколкото никакво според мен де. Не. Това, тъй като ще е доста кратко видео, утре ще направя, предполагам, някакво видео и ще го кача. Или на следващия ден, за да може да стане наистина свен някакво. Пишете между другото в коментарите какви игри искате да играя. Аз виждате, че видях този коментар. Отговорих и ето, спазвам си обещанието, играя с плюс едно Speed Keyboard. Колкото и в момента да имам работа, се успя да намеря някакво време свободно, за да мога да снимам, защото ми стана малко тъпо. Че не съм си имала толкова много време. Така. Сега рекордът ми на мен е до тук, защото и без това нямам 70 левел. Вижте тази мечка колко е бърза, хора. Аз не знам как това ще го минам. И 500 уин. Тук има някакъв човек. Искам нещо да покажа. Ай! Тази мечка е супер бърза. Тресне точно на мене. Виждате ли колко е бърза? Хора, аз от игра стана плачка. Айде, една българска поговорка. Ако искате някое по-различно видео от игра, просто пишете в коментарите каквото искам да снимам в хора 60. Добре, когато стигнем 70 левел, тогава ще приключа видеото, защото наистина не заслужавате да правя толкова кратко видео. Когато стигна 70 левел, ще приключим това видео. Между това не ми е от най-любимите игри. Даже
Даже не ми е кой знае каква игра любима. Но все пак е хубава игра. И да, като цяло. Този път няма да се играе с мечката. Аз ще си взема 500. Уй. Ако изобщо успея да стигна до там, хора. Не знам дали ви харесва да играя плюс едно Speed Keyboard, но на мен лично ми е горе-долу. Така че пишете в коментарите дали направя такава поредица, защото виждам, че в момента е доста тренд тази игра. Или да продължа към някоя друга игра. Така. Почваме да скачаме. Добре. Защо умирам толкова често? 67 левел. Няма как да го кажа. 6-7. Просто няма как. Иди ми да изпищя. Така, хора. Ако искате да продължа пък и с Squid Game поредицата, може да продължа с тази поредица, където си избирам аутфит. Просто пишете в коментарите, да може да видя вие какво искате. Това е. Помисли си, че на вас с мечока, просто затова не тръгнах. Това с мечока. Просто го вижте какво е бързо. Но пък пишете, ако искате нещо по-различно от нещо друго да разпакувам пратки или пък да правя някакви. Защо взех 3 win. Или пък да правя някакви гривни, да ви дам някакви съвети за гривни. Не знам, просто казвайте какво да искате да снимам. Аз съм съвсем съгласна с това, което вие искате. Да, като цяло. Само без да се показвам лицето, иначе всичко друго става. Почти всичко друго става. Сега може някой да ми пише: моля те, играй 99 нощи в гората. Но хора, моля ви се, не искам да играя 99 нощи. Просто аз имам 0 дни, защото аз реално не съм влизала в 99 нощи на новия си акаунт, който го направих преди 1 месец. Толкова. Пък ако искате да играя Brawlhalla. Въпреки че не знам, ако аз искам да играя Brawlhalla, но не знам какво ще правим в Brawlhalla. Някакви тайни да ви показвам, не знам. Просто пишете. Ако пишете, ще мога да разбера какво искате да играем и ще го имам в предвид. Както виждате, момчето ми е писало, че иска да играем плюс едно Speed Keyboard. И ето играем. левел. Ядосвам се.
Така. Така. Искам да изпищя. Някой път мога да пусна и лайв. Не знам. Хора, след малко спирам видеото, за мое голямо съжаление. Но утре ще направя видео или в сряда. Обещавам. Не. Сори, но ядосвам се и ще се телепортна наистина. На колко пари да изхъбя? Значи аз на кой стейдж бях? Защото не искам да хъбя пари, хора. Май бях на 10. Ще изхъбя много пари. Аре, по-малката съм. Сега ако не взема пари тук, супер много ще се ядосам. Хора, ядосвам се. Почваме да минаваме. Ей, тъй просто. Аре, първите 3 нива ще ги минат с затворени очи. Не успях. И пак не успях. Добре, просто спирам с това. Пробвам се да го мина наистина. Аз между другото трябва да се ребъртвам. Ядосвам се. Супер много. Окей. Просто трябва да съм спокойна. Нищо друго не ми трябва. Просто трябва да бъда спокойна. Хора, и вие бъдете спокойни. Няма какво се ядосвам от една игра. Ей, сега си я минавам. Така, скок. И скок. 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 И стигнахме левел 70, хора. Взимам си 300 купи. Само да направим ето така. Чокал. Добре. 500 купите. Вижте, почти си ги върнах. За съжаление, трябва да спирам видеото. Пишете какви други видеа искате. Абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Моля, чао като цяло, моля, просто лайкнете и се абонирайте. И да, това като цяло. Това какво е? Между другото, това не знам какво е. Това не знам какво е. Мога да си го купя. Аре, купувам. И сега кой имам? И чао, хора! До следващия път.